Играем в Clash Royale. Намалим малко телефон. И ще играем 2 в 2. Съм снимал на Clash Royale, но съм се развил на 6-та арена. Ето сега ще играем на 2 в 2 с Rodolfus 98. Ще видите моята стратегия как играем в този топ. Пускам блокирате препоръките и блокират, ако има скелета на нещо друго за сплаш, блокирате Titan. Също имам 2 комбата. Три са. Едното е с Spectre Wizard, другото е с балона и с кога. И третото е с валкирията и елитките. Не знам да пази колко ми зарта. Участват още много игри. И GG, my friend. И ето го Golden Chest. Аз бях го видял в Clash Royale. Приемайте за телекран просто. Искам да отворя този Crown Chest пред вас. Според мен тия ще ми се дадат. Да, тия ще ми се дадат. И GG Martin. Просто там се предават, аз не мога нищо друго да направя. Това пека на много не просто скелет. GG my friend. Well played, good game. И сега отваряме този Crown Chest пред вас. Силната за легендарна. 371 голд. 2 джема. 9 найта. 15 кеденчета, 20 барбериани и 5 визарди, което е супер, защото аз събирам визардите. Когато стане готов Клан Чест, ще направя видео, в което ще направим кланите, в което ще отворим всичките честове, които съм могъл да събера. Ще изиграем още една-две битки и ще приключваме с този епизод. Добре, направихме демидж. Оу. Бе, какво се спира много лесно. Дали ще пусна поради източи и абсолютно да форма.
Тези играят явно с много гаден. Но аз виждам тази половинка, в която половинка почна пуш. Ще назад. Валкирията удари няколко пъти по колата, но само това. Да, така пуснам скелета на армия, защото този ден скелета не искам да ми стига до колата. Две тези гоблинки са налита за някакъв ден. Те наистина няма какво да ги спря. Те ми вземат твоят хора. Но аз няма да се съгласам. Така ще пусна ход. Ходихте ми този много. Ще пусна на валкира тук в дефенс. Да ме разводя. Ще пусна два пъти да разводя. И това беше на хора. Аз съм Промастер и ще се видим когато се видим.